И така, здравейте хора, днеска няма да играем нищо, само искам да обявя официално в YouTube, че започвам да снимам клипове тук. Дано това е добра новина, мисля да започна да ви забавлявам, като Босайде, Знака, Петър Бест, BG, Suckdown, Venom, The Doctor и другите, да разбира се има още много, Екстермито и други. Така. Искам да кажа на кои игри горе-долу ще играя. Значи, игри, които ще тегля от Steam, игри, които ще тегля от Zamunda, Don't Starve, CS, Minecraft, Good Simulator, Garry's Mod. Разбира се, новите игри, в смисъл демотата, ще ги играя. Дано да вас забавлявам с клиповете ми. Днеска очаквайте първия ми клип, ако сте гледали този, понеже все пак още не иска го качвам и едва ли някой изобщо го гледа в момента сега, затова аре бай, дано да забавлявам както всички. До скоро!